Е, путка майна, я ми ява ти тука, бе. Искам ти кажа, че повече не сме приятели, не ме търси. Чули ма, какво ти кажам? Че ще в майката е, бе, да знаеш. Къде си, бе, помяр? Къде си, бе? Къде си да ти? В майката, бе. Къде си, бе? Къде си, бе? Маменцата ти мръсто ще ба, бе. Ненормално, другирано, бе. Я ми ява ти тука, бе. Майка ти ще ба, бе. Е, путка майна, не че нещо, но така като ме гледаш, дали мога да ме биеш, а? Да е бъна дръсаното ти ненормално откачено копеленце. Като си се надръсал и си мислиш, че си як. Не е важно колко си як, колко си штури, как посягаш. Мама ти да еба мръсно откачена.